Здравейте, уважаеми зрители! Гледате предаването Линия Култура на живо в студиото на Българска национална телевизия в Варна. Завръщаме се след кратък отпуск. Само около 3 месеца, но затова пък тази седмица ще има две предавания. Много теми в малко минути. Ето ги тези, които сме подготвили днес. Последното изкушение на Христос – премиерно заглавие на сцената на Варненския драматичен театър. Архитект Стан Човеков с юбилейна изложба в три варненски галерии. Отзвук от кинофестивала «Любовта е лудост» – посланията на световната кинозвезда Франко Неро. България – магнетична и красива, или как травел-блогъри представят страната в своя изложба. Бързам в началото да ви покажа пластиката, която ще краси студиото ни днес, предоставена ни от НДК Клон Варна или Фестивален и конгресен център, както ние си го знаем, и се нарича Рокля Сирена, изработена от бронз, а нейн автор е Живко Седуарски. Той представя в нашия град изложбата «Рицарят на стоманените дами». Можете да я разгледате до 16 октомври в фоето на фестивалният комплекс. Последното изкушение на Христос по романа на Никос Казанзакис е с премиера във Варненския драматичен театър Стоян Бъчваров за този сезон. Драматургичният вариант е правен от Димитър Стоянович, режисьор е Стайко Мурджев, преводът е на Георги Куфов. Ще го скрапча в прегръдките си, да го целуна. Ето, това е знакът. Напред сега, трум и тихо. Не викайте. По това време той спи. Опичайте си ума да не се събуди и да не избяга. В името Божие, върху моля момчета! Драматичният театър Стоян Бъчваров във Варна започна новият си сезон с последното изкушение на Христос по романа на Никос Казанзакис «Последното изкушение». Постановката е на режисьора Стайко Мурджев. Драматургичният текст е написан специално за този проект от Димитър Стоянович. Музиката е на композитора Петър Дундаков. В ролята на Исус е Гринго Богдан Григоров, а в ролята на Дева Мария Даниела Викторова. Вече в 2024, в века, в който живеем, ние всички заедно с вас живеем в последното изкушение на Христос. Ние сме изкушени през цялото време, през целия си житейски път, през целия си хоризонтален път, защото кръстът за мен е много, тази сакрална геометрия, тя е много важна за мен, тя е много важна за всички нас, защото кръстът изобразява нашия живот и в хоризонтала, и в вертикала. Нашето линеарно време, но и нашето духовно време нагоре. Другата основна тема, която мене ме вълнува и която беше мотор за избора на този материал, е липсата на авторитети. Аз мисля, че ние живеем във време, в което авторитетите са залязли, в залеза на авторитетите. Никой няма достойни авторитети. По-скоро това е духа на времето. Онзи от вас, братя мой, който има уши да чуе, нека чуе! Вие сте камъните и тръните и нивите, където аз сея и семето, което нося е! Обичайте се едни други! Обичайте се едни други! Начинът, по който сме работили сценично, е било чрез това ние да не бъдем не аз съм Исус Христос, а аз съм актьорът Гринго Богдан, който се опитва да канализира най-откровено, най-истински Исус Христос чрез начина, по който го е изобразил Казанзакис в романа. Не! Не искам аз сина си светец! Човек го искам като всички други, ни повече, ни по-малко като всички! Ела си, твоите братя те чакат в Назарет, стария ти баща също! Кои братя? Кой баща? Мои братя са моите ученици! А по отношение на моето героина искам само да кажа един цитат от нашата драматизация от Никос Казанзакис. Самата тя казва, не искам аз сина си светец, човек го искам. И мисля, че това говори много за целия образ, който изграждаме. Това е Божият път! Това е човешкият път.
Travel блогърите са хора, които споделят своите пътувания, истории и съвети за пътуване в собствени уебсайтове. Те не работят за никого, затова тяхното мнение е искрено, историите им са реални, автентични. И дори имат асоциация, сега повече ще ни разкажат Русица Димитрова и Митко Делибалтов, които са гости в студиото. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Добре заварили! И двамата сте Travel блогъри. Да, точно така. Или пътешественици с фотоапарати, които обичат да разказват за приятните емоции и да ги споделят с всички наоколо от това, което изпитват от нови места, нали така? Абсолютно. Камери, фотоапарати, дронове, раници с екипировка и оборудване. Но да, местата са страхотни и трябва да ги представим по най-добрия начин. Защо решихте да се занимавате с това? Ами в един момент човек изпитва такава невероятна емоция от пътуването. Дори понякога и в България се случва, нали, когато човек отиде на планина. Нали, понеже аз съм от морето и мен планините повече ме впечатляват. И много така в един момент ми се прииска да започна да споделям с другите тази емоция, което се случва не само чрез снимки, но и чрез думи. Митко, ти? Определено. Аз, честно казвам, започнах като си запаметявах разни снимки, просто ги публикувах в албуми, разказвах си кратка история от дадено място, какво ми е харесало, какво не ми е харесало и лека по лека прерасна в нещо по-голямо и започнах да го правя като статии, да ги свързвам една с друга и така се появи блога. А как се появи асоциацията? Имате такава, даже ти си нейн председател. Да, текущ председател съм. Ние правим така някаква ротация между председателите, за да може повече хора да имат възможност. Нашата асоциация се нарича АСТОМ. Накратко и казваме Асоциацията на Travel блогърите, иначе е Асоциация на собствениците на туристически онлайн медии. Това е официалното име. Тя беше създадена с цел по някакъв начин да създаде едно общество между travel блогърите, по-лесна комуникация между нас, да може да покриваме заедно различни инициативи, правим изложби, престрипове, различни неща, с които е доста по-лесно, когато сме си учредили, нали, асоциация, която да стои за това. Каква е основната дейност, която може да развива човек като вас и да превърне този тип работа в бизнес, в препитание? Освен, нали, в сферата на хобито, да се занимава абсолютно професионално с пътуване. Как се случват нещата? Има доста различни начини. Често се случва да си партнираме с различни хотели, или общини, или нещо такова, нали, не само чрез престрип, но понякога просто и спонсорирано, т.е. те ни плащат, за да може ние да отразим, да ги рекламираме в нашите блогове, в нашите социални мрежи, винаги е комплексно. Отделно също залагаме и на афилиейт. Например, ако някой си букне през нашите сайтове нещо в Booking, защото винаги гледаме да проучваме местата, на които човек е най-добре да отседне в даден град, за да може хем да е по-бюджетно, хем, нали, пък да не е много далече от центъра, такива неща, така че правим си доста допълнителни проучвания и понякога получаваме така някакъв процент от това. А Митко, оставате ли искрени до край в преценката си, ако, да кажем, някой ви найме за да посетите определено туристическо място или община и си плати за това, разбира се, оставате ли обективни в мнението си? Ами, честно казвам, стараем се да бъде така. Хората често се чудят, след като ти плащат и не можеш да кажеш нищо лошо, но това не е вярно, понеже ние изразяваме своето усещане за мястото, нашето виждане, което си е съвсем наше и гледаме да е обективно, така че да не подведем хората, понеже те са наши като приятели един вид. Те ни има доверие, искат да ни последват и не искат да ги разочароваме. Така че даваме най-доброто от себе си, да сме обективни, дори да е трудно на моменти. На кои места сте били? Къде бихте желали да отидете, Русица? Ами, напоследък се опитвам да ходя на малко по-странни места, малко по-различни от градското, от типичното, нали, което виждаме често. Две от любимите места са Исландия,
и остров Сокотра в Йемен, където просто е извънземно и на двете места. Човек все едно просто е на друга планета. Сега, преди 10 дни точно бях в Исландия, където гонихме северното сияние. За щастие имахме две нощи, в които го видяхме. И всъщност тази зима е много подходящо за наблюдения точно на северното сияние. Така че хората могат да планират сега пътуване, защото Слънцето е изключително активно. Така че цяла зима би трябвало да има много силни и красиви сияния, които, както видяхме тази година, стигат дори до тук, дори до България. Аз, честно казано, повече съм обикалял по Европа. Най-много статии имам от България, но като цел или мечта са ми някакви по-екзотични дестинации в Азия или някои острови, Малдивите, примерно. Ми е мечта да отида там само заради цвета на водата, заради палмите, и ми изглежда невероятно. Иначе си обикалям основно в България, честно казвам. А какво означава прес трипове? Прес трип, това е когато организира, в смисъл някой, нали, на нас ни предложи, в повечето случаи. Дори се е случвало, нали, от друга държава да организират прес трип, в който събират блогъри от различни страни, които после да рекламират тяхната държава или в България, нали, някоя конкретна община, град, някаква конкретна така забележителност. И се събират и отиваме всъщност всички заедно, за да се забавляваме, да видим, да опитаме от културата, нали, нещо специфично от бита, специфични забележителности, и след това да ги опишем навсякъде в блоговете си и в социалните мрежи. Кои са най-впечатляващите места според вас в нашата страна? Аз много харесвам Пирин. Изключителна слабост ми е. Не съм ходила достатъчно пъти там, но така ме тегли много в тази посока да се връщам отново и отново. Въобще, като цяло там гледките са много магични, много пленяващи. Според мен, на мен любимо място ми е морето, Черноморието. Въпреки че напоследък доста се застроява, има невероятни кътчета, които си струва да се видят, докато все още са такива непокътнати. Иначе аз много харесвам Пирин, но имам голям респект към планината, понеже е доста трудна за туристи. Имате ли добро общуване с местното население в по-малките населени места? Приемат ли ви добре, с така открити сърца? Успявате ли да им обясните какво точно работите? Ами, трудно е да успеем да им обясним, но наистина точно в малките населени места хората са толкова добри към нас. Винаги с усмивка подхождат. Дори има, нали, места, на които не се говори добре български, но пак, нали, с жестове се разбираме, канят ни винаги. Нали, не винаги, но се случва да ни поканят, елате, пийте, ще ви направим един чай, нещо такова, което е чудесно, и човек това нещо не може да се докосне до него в големия град. За мен селата са едни от най-хубавите места за посещение. Често се случва, когато минаваме по различни екопатеки или отиваме на някъде да спрем колата в някое село, и хората много се радват, дори да не разбират повечето възрастни хора какво точно правим. Те са с нагласата, че искат да бъдем там, да им бъдем гости, да покажем тяхното село, да го видят повече хора и да дойдат при тях. Така че всички са много щастливи от нашите срещи. Кое е най-красивото село според вас в България? От ваша гледна точка, от местата, които сте посещавали. Ами, аз имам две любими. Едното е тук сравнително близо до Варна, на час и половина. Казва се Каравелово. Изключително непопулярно, но така се усеща като Стара планина. Наистина, то е, нали, горе-долу в Стара планина, но се усеща планинското. Пейзажът е по-различен, хората са страхотни. И другото е Орцево, което е най-високото село в България. На мен, може би, най-много ми харесва село Кондолово, което е в Странджа. Там е пътеката на зелениката, която си струва да се види. През май-юни месец, заповядайте, започва центъра на селото. Има и красива църква, която също може да се види. Така че си струва да го посетите.
Благодаря ви за гостуването. Ще ви очакваме отново. Митко, честит рожден ден. Да си жив и здрав, да си много щастлив, много пътешествия и в света на мечтите ти желая целият ни екип. И благодаря, че пропътува от Велико Търново до Варна, само за да ни гостуваш. Така, благодаря за уважението и за отделеното време. Благодаря много, за мен беше удоволствие. Благодаря. Надявам се в скоро време да се видим пак. И успех! Дано. Продължаваме напред по повод Световния ден на архитектурата 7 октомври 2024 и своята 75-та годишна доцент доктор архитект Стан Човеков представи оригинална юбилейна изложба по три. Три експозиции с рисунки на различна тематика, които са разположени в три варненски галерии. Вижте! Първата от трите експозиции беше открита на 7 октомври в дома на архитекта във Варна, в която архитект Стан Човеков представи рисунки на къщи от България. Тази експозиция е направена по повод Световния ден на архитектурата, посветена. Разбира се, идеята идва от премиерата на една книга на един голям архитект Ле Корбюзие, посветен на пътуванията му, включително и България. Къщите, българските традиционни къщи толкова го очароват, че той пише, не само пише чудесни отзиви, но и рисува част от тези къщи в рисунки, представя в рисунки и пейзажи. Тази страна на експозицията включва няколко типа къщи от няколко района. Това е централна Стара планина, например къщи от Котел, от Трявна с дълбоките стрехи. И по-нататък са представени къщите от Източна България или така наречената Черноморска къща. Такива образци, слава Богу, има запазени, където стрехата вече е по-прибрана и преминава в един зидан корниз. Това е характерното за Несебърската къща. Или да кажем друг тип къща, което е също от Средна Стара планина, къщата на Ботев в Калофер и някои от образците, които са от Северо-Западна България. Това е, например, още един образец на Тревницката къща с много характерно решение на ъгъла. Виждате как е пластично оформен, също се вижда дълбоката стреха и задължителната входна порта. Както вече споменах, няколко регионални типа на традиционната българска къща са представени в изложбата. Тук, например, са Северо-Западната къща, представена от две рисунки от Белоградчик. Отново с по-плитката стена. Ерки, разбира се, също интересен с ъгло решение. Троянски няколко къщи с еркер. Цялостно застрояване на моста около 8. И още няколко рисунки от Зимен Троян и улиците много впечатляващи с тази архитектура. Виждате какви ракурси интересни се виждат и една съвременна, разбира се, от по-късно време архитектура, 20-30 години и колите, както се виждат пред тях. Всичките рисунки от тази експозиция са правени по различно време, в периода 77 до 94 година, по различни поводи и затова те не са представителни. Те са ставали така, както са били във времето. По различни пътувания, по повод на ваканции, от личен интерес, творчески интерес, свързано с моята конкретна работа и разбира се с приятели и колеги. Затова и са от различни типове къщи. Освен в дома на архитекта, юбилейната ми изложба по три ще бъде представена в още две варненски галерии. Експозициите «Лятото, морето» и «Скални структури» могат да бъдат разгледани в галерия 8 и галерия «Жар Арт» до края на октомври. Италианският актьор Франко Неро гостува във Варна това лято по покана на фестивала «Любовта е лудост». Вижте. Италианският актьор Франко Неро, който беше гост на 32-то издание на Международния филмов фестивал «Любовта е лудост» във Варна, се срещна с публиката преди прожекцията на най-новия филм, в който участва.
Лентата носи името «Щастливи дни» на режисьора Симоне Петралия с участието и на Анна Галиена, Мария Демедейрос, Марко Розети. Филмът, част от фестивала, носи заглавието «Щастливи дни» и тук до мен са двамата продуценти. Това е един огромен, велик филм. Много съжалявам, че не е в конкурсната програма. Аз съм сигурен, че можеше да бъде един от фаворитите на фестивала. Бях много щастлив, че до мен беше една велика актриса, партньорка Анна Галиена. Заснете от млад режисьор, казва се Симоне Петралия. Той дойде при мен с чест и почитание да ме попита дали бих участвал в неговия филм. Тогава нямаше и една стотинка за заснемането му. Веднага му обещах, че аз на всяка цена ще бъда в този филм. Казах му, като намери парите и е готов да снима, може да разчита на мен. Ето защо за мен беше истински късмет да срещна тези двама млади продуценти. Франко Неро има над 250 роли, като до година се очаква да играе в българска продукция. По време на фестивала той беше отличен за приноса си към световното кино, а залата за среща с публиката се оказа тясна за всички, които пожелаха да го поздравят. Добър ден на всички, казвам се Нина Каракашева. Варненка съм. Тук съм, за да отдам моето дълбоко почитание, респект, уважение към личността и твореца Франко Неро. Аз ви нося подарък от нашия град, който е символика на морската индустрия на акули. Всъщност имам шип на акула черноморска и символа на Варна, рапанът, най-големия оклюк. Франко не разподели пред варденската публика, че се чувства като гражданин на света. Той подчерта, че киното е свобода, която му е дала възможността да обикаля света. За зрителите на Линия култура той сподели, лудост ли е за него любовта. L'amore è la cosa più bella al mondo. Любовта е най-красивото нещо на света. Целият свят е любов. Всичко, което заобикаля света. Любов към децата, към жените, любов към родителите, към приятелите. И за врагове, защото трябва да знаете как да прощавате. И това също е жест на любов. Любовта е огромна. Любовта е Бог. L'amore è Dio. Форумът «Изкуството като противодействие» и тази година привлече вниманието на варненци и гостите на града. Третото издание на художествения форум тази година включи две изложби и инсталация, разположена във вътрешния двор на градската художествена галерия във Варна. Експозицията на създадения от изкуствоведа Димитър Грозданов фестивал «Процес пространство» посрещна ценителите на първия етаж на галерията. Изложбата «Процес пространство» в художествена галерия Варна представя 46 артиста, които са участвали в последните 35 издания на фестивал «Процес пространство» от 32 години дълъг живот на този форум. Селекцията е много интересна, много богата и бих казала характерна за процесите, които са протичали през последните 3 десетилетия. Художественият форум «Изкуството като противодействие» представи съвременно българско изкуство, изложбата на пловдивската група РЪП. И тези работи въпреки са правени преди колко вече? 30 години, може би, и повече. Те излъчват абсолютно същата сила. Аз, като ги гледам, те са толкова откровени, чисто наивно бих казал, детски. И изпълнени с енергия, защото това е колективен труд. Това е както казваме брейнсторминг, прехвърляне на различни идеи от мозък в мозък и докато се роди общата идея. Това бяха едни от най-интересните моменти, когато по кръчми се събирахме и дебатирахме по какъв начин, как е следващата изложба, какво ще се случва. Нали всеки казва нещо, да кажем един, нещо каже друг. Следващия. И докато напипа някой да каже това, което всички ти почват да си мислят, защото това работи мозък. И всички, yes, това е! Това не е последната инсталация. С нея участвах и в
международни фотографски срещи в Пловдив, един дългогодишен проект, организиран от Николай Лаотлиев. Той на покани, защото така усети, че тази рамкирана фотография по някакъв начин не му е достатъчно. Вика, иска малко инсталации, така, може да направите една инсталация. И дори той не е снимал. Всичките половин са изгубени, естествено, по трасето. Ги направихме на платно фотографско, с което е симулси оригинално. Нали, няма дигитален принт, така нататък. Това е химически процес, в който си оставихме обувките на едни малки парчета от плат бели и по някакъв си начин погледнахме напред. В двора на градската художествена галерия беше представен и проектът «Времепространствени полета» на младата художничка и сценографка Огняна Серафимова. Тя включва три куба, така едни инсталационни обекти и фасада от ленти папируси, както ги наричам. Това са, така темата е за паметта и нашето отношение спрямо това какво ни се случва, какво сме, от какво са изградени нашите спомени и всичко това, което в нашето минало създава тези нишки и тези полета, които ни правят тези личности. Специално за изложбата Огняна Серафимова беше създала и картички с въпроси, с които събира мнения за вкуса на болката, миризмата на детството и емоционалната памет. Авторката сподели, че ще се вслуша във времепространствените полета на зрителите и те ще намерят място в следващите й проекти. С пластиката на Живко Седуарски ви казваме довиждане. Отново ще се видим в петък в 18:30. Хубава вечер!